Сега ще пробваме бомбоните на Амос с ананас. Отваряй. Които са белещи. Белещи. Но много лесно се отварят между другото. Много яко. Ти го отвори, Тук мирише толкова хубаво. Аз съм ги пробвала, така че... Аз съм ги пробвала, дай на Никол да помириш, аз знам как. Покажи ги на камера пак. Мирише на манго, не на... Не бе на нас, не мирише от Я да консервата видя. такъв. Аз съм ги пробвала, май дай си ги, аз съм нахална преди тебе. Айде опитаме да го обелим, аз съм ги белила. Изчакай само. Се белят. Ето, аз го обелих вече. Как? И аз го обелих. Не бе, това трябва да имаш. Да бе. Ето го моето. се яде, нали? И всичко се яде, да. Ето я моето. Чакай първо да го обелим. Това е много кют. Ето, обелихме го. 3, 2, 1, пробваме това отвътре. 10 от 10. Не знаех, че е толкова. Това ми по-харесва от пряската, която правихме в миналото видео. Отплетя буклук, вземи го. Това е по-вкусно. А това вкусно ли е? Да. По-вкусно ли е? На мен повече ми харесва това отвънка от гората. Много. Сега ще го изям цялото наведнъж, е най-вкусно. Ти цялото. По цялото. Много хубаво цялото. Не искам второ. Не. Въпреки, че им давам им 9 от 10, защото малината може би ще са по-вкусни, според мен. Мама ще да даде на Мари. Мария ще да даде на мама. Тихо, чакай. Много са вкусни. Даваме им Много са вкусни. Аз ще им давам 9, 9. 10, нали? Да. Чай да се видиш, че. 10, Значи, 9. значи Те много... са фаворит до сега. Те са ми фаворити. Те си ги пазим, За сега. разбира се. Те ще си ги пазим, разбира сега се. Това е 10 от 10. За сега всички мумони, които съм пробвала на Амос, тези ми най-харесват. Те нови ли са? Не съм сигурна. Малината Значи знам. те ще си ги запазим. На мен любими са ми малината. Сега ще видите какво ще Да ви стане. малина. Ще умрат от кеф. Сигурно ще умреме, да. Айде, вече трета Сега в част. мене са.